Добре. Та, втората лекция за днес е всъщност тия юнит тестове, как ги пишем. Всъщност видяхме как да пишем самите тестове, ама не видяхме как в JavaScript по лесен начин мога да мокваме и да спайваме и да стъпваме обекти, т.е. да ги изолираме временно да не се изпълняват. В смисъл да тестваме само някои компоненти от цялото нещо. Идеята е, че всъщност ще разгледаме Sign.js. Това ще правим лекцията. Как се сетъпва? Познайте, npm install Sign.js. И всъщност основните неща, които ще правим с него са да креатваме, да създаваме spy обекти, да стъпваме методи и да мокваме обекти. Методи, обекти, така нататък. Като цяло, то е малко така инкрементална история. Какво означава това? Ми, всъщност, първо инсталацията, казахме npm install sign.on, както и ако искате да разгледате кода или нещо друго, например документацията, ми можете доста бързичко да я намерите, като потърсите sign.on в това. И тук си има описание. npm инсталвате sign.on, примерна употреба, за спайлове, за стъбове, за фейк сървъри, за фейкване на време и всякакви такива неща, за които няма да говорим няма да говорим за всяко от тях. Но, нали, защо понякога ви трябва, ами понякога трябва да имате сървър, който ви да симулирате сървър, който да ви отговаря на заявките. Понякога трябва таймаута, понякога имате таймаут в приложението и не искате реално да таймаутвате 2 минути, защото искате юнит теста ви да върви бързо. Искате да излъжете, че се таймаута наистина си случил за 2 секунди и така нататък. Та ние ще разгледаме основното от тези неща. В смисъл, спайловете, стъбовете и мокове. Иначе има и други. В смисъл, както виждате, има фейк заявки, има сандбокс, има някакви други ютилитита, както споменах и таймера и така нататък. След малко ще ги разглеждаме от документацията, просто да нацъкаме слайдовете набързо. Накратко, инсталвате си го, рекларвате си го в Node, ако работите в браузъра, използвате, нали, скрипт так или съответно може някакъв module loader да приложите като System.js, за да си използвате ES6 синтаксиса или нещо друго удобно. Та, сега по същество. Кво ни дава Sign.on? Първо, спайове, spy functions, което какво представлява? Еми, ние, какво правим обикновено докато юнит тестваме код? Тестваме някаква функция и проблема е следния. Целият application се състои от функции, които на свой ред, защото това е множество от функции, те на свой ред викат друго множество от функции, които на свой ред може да викат още едно множество от функции. Ако ние директно извикаме тази функция, ами тя ще извика и тази функция, тя ще извика и тази функция, което по-рано вече, по-рано говорихме и за архитектура на приложението, това всъщност може да означава контролера вика data layer, който прави Ajax, чрез реквестера, който вика някакви неща на сървъра и сървъра може да, примерно, да си унищожи цялата база, да ни върне някакъв резултат и така нататък и това нататък. И така нататък. Това не искаме да се случва винаги. Това е, би било integration тест. Та ние искаме да тестваме една компонента. Тоест, имаме една функция тук, която искаме само нейния код да тестваме. Не това откъде е извикана, и не това какво тя извиква. В смисъл, не да причиняваме всички сайд ефекти от нея, като Ajax-и. Ми, това нещо лесно се заобикаля. Просто няма да го извикваме, директно ще извикаме функцията, която тестваме. Обаче, кода, който извиква нашата функция, функциите, които извиква това, което тестваме, не се заобикалят толкова лесно. Нали? Първо, как следиме въобще как са извикани? Еми, затова са ни спайовете. Всъщност спай функциите какво правят? Записват си, правите някаква функция да е спай функция и те си записват. Аха, била извиквана с такива параметри, връщала е такива стойности, дис е било еди какво си, такива ексепшени е хвърляла функцията и така нататък. Защо искаме да записваме такива неща? Ми ще видим след малко. Как създаваме такива функции? Ми с sign.on spy метода. Как създаваме наши такива функции. В смисъл, можем, ако искате, ръчно си направим спай, не е съвсем трудно. Така. Ами, примерно, искаме да спайнем console log. Не, че има много смисъл. Това какво означава? Искаме да имаме статистика на console log с какви параметри е било извиквано. И затова правиме, примерно, real console
log ще бъде console log функцията. И сетваме console log да бъде наша функция, която вика real console log. Ето в този момент, трябва да предадем параметрите. Взимаме аргументите, подаваме ги на истинския console log, всичко точно. Да, направихме функция, която просто вика истинския console log. Обаче това ни дава ето тези редове да пишем код и ето тези редове да пишем код. Това между другото също така се нарича и декоратор паттерн. Само дето ние тук го използваме за спайване, за следене на функциите. Там, какво мога да направим? Може да си поиграем с едно ифи, просто за да направим малко private неща. Това ще е реалната функция, която ще представлява новия console log. Така. И тук мога да направим, примерно, масив от параметрите. const params е масив. Всеки път, когато нашата функция се извика, ние ще си запишем. Била е извикана с такива параметри. params push args е масив от параметрите. И ги записваме. Примерно, може да си записваме и return стойностите. Return values. Така. След като функцията return е, return value, няма да я запишем. Как я записваме? Return values, трябва да е масивче. Що масив, защото няколко пъти мога да ни извикат функцията. Return values, push. Защо да е? В случая на console log, ще бъде винаги undefined. Но въпросът е, че ние мога да го правим това за всякаква функция. Какво още? Наистина трябва да ретърнем тази стойност, защото все пак не искаме да има следа, че ние сме си подпъхнали нещо преди и след изпълнението на нашата функция. И съответно, трябва да си предоставим и някакъв интерфейс, за да аксесваме тази информация, защото в момента е доста private. В смисъл, само пипаме в нея, само слагаме в нея. Какво може да направим? Може да си закачиме някакви обектчета. В смисъл, примерно и тази функция. Ще я кръстя spy function. Мога да и закача малко property-та, малко функционалност. Примерно get params, което да връща параметрите. Сега няма да си играя нали, с неща от сорта на слайсове и така нататък, просто за демонстрация. Return values. Така. И ретърнваме нашата spy функция. Да. Get return values. Мерси. Съответно, какво се случва? Това нещо подменя истинския console log с този console log. Даже и това нещо мога да го вкараме вътре. Нали да е private. И горе-долу ефекта, че ефектът е, че ако ние извикаме console log от нещо, то ще извика нашата spy функция, която преди да извика истинския console log, ще си запише параметрите, след това ще си запише return стойността и всъщност можем иронично да кажем console log get params. Трябва да върне какви параметри е била извикана функцията. Тоест, понеже била извикана веднъж, ще има един масив от един елемент, била извикана с един параметър, т.е. него ще има масив от един елемент, който трябва да е пешо. Тестваме. Това има. Следващото нещо мога да го игнорирате. Защо мога да го игнорирате? Това е, защото самата console log функция сме заспайнали и тя се self-спайва, как се self-извиква и затова се получи едно циклинчето нещо. Така че, трябваше наистина да пробваме с някаква друга функция. Не е много трудно да е. Примерно искаме да подменим функцията sum. Така. Само дето то няма да ни позволи просто така да я подмениме. Добре,
const с Python. В смисъл няма да ни е позволи, защото сме дефинирали по този начин и сега, за да не си преписваме целия код, ще го напиша просто така. Та, имаме си истинската функция, имаме си параметрите, имаме spy функцията, която вика истинската функция, записваме и return стойностите и това е общо взето. Добре, това какво означава? Че ако извикаме sum с параметри 4 и 5, би трябвало sum get params да вика ето това нещо. И sum get return values да вика и това нещо, т.е. да ни върне масива. Какво ще изпечата първото и какво ще изпечата второто нещо? Така. Нещо не е function. А, не викаме с Python. Добре. Ми цялата идея беше да има същото име, просто казахме, че няма го направим. Така. Масив от един елемент, защото един път сме извикали функцията, с параметри 4 и 5, затова са в масив, return стойностите са били 9, защото веднъж сме returnали. Нали, мога го променя няколко пъти това. 6, ох, 42, 7, 9. Нали, някакви такива неща, нали, всичко ще работи. Била извикана с горните стойности и върнала е долните стойности. До тук добре. Там, горе-долу нещо такова прави и sign-on. Само дето sign-on, нещата са малко по-изпипани. Защо? Ми sign-on spy прави нова spy функция. Да, въпрос? Защо това е декоратор? Ами защото всъщност ние закачаме с функцията, която изпълняваме, има абсолютно същия ефект, който би си имала. Нали, ето тук я извикваме, защото и подаваме същите параметри. И защото и връщаме същата стойност. Просто си инсъртваме код преди реалното извикване и преди реалното ретърнване. По принцип, тия неща, това може да се използва както и за спайване на функции, така и за някакви валидации на параметрите, с които извикваме, дали са адекватни. Примерно някакви рейнджове на... Някакви рейнджове на параметрите и някакви такива работи. Така да е. В смисъл, реално не си говорим сега за дизайн патърни, но... Нещата си имат име. Трябва ли да го знаем? Не. Това ли е? Явно, някой го измислил като име. Добре. Та sign-on какво ни предоставя? Sign-on spy, без параметри, което ще ни направи нова функция и тя само ще записва стойностите. Просто няма реална функция отдолу. Тоест връща... Просто spy функция. Можем да sign-on spy-нем съществуваща функция и това ще я подмени, така че да вкара вътре в функцията ето тези неща. Както всъщност аз направих с sum, само дето то ще го смени на място. И sign-on spy от метод на обекта. Ако го извикате с два параметъра, еми ефекта ще е, нали, готин, ще подмени и този метод. Това какво означава, че ако са sign-on ни е в scope, ние и това цялото нещо можехме да го направим. Как? Еми като кажем sign-on spy, примерно console, искаме property-то log да му спайнем. Примерно. Или нещо такова. Така. Другото готино, което sign-on ни дава, е, че когато искаме да спрем да спайваме функциите, ми мога да ги възстановим. Дава ни точка restore метода, който ще върне функцията. Окей? Okay? Тоест след като извикаме ако кажем конзол да му спайваме лога, това ще подмени истинския конзол лог. И когато искаме да спрем да спайваме, казваме конзол лог рестор. И вече конзол лог ще си работи нормално. Така, всичко това е хубаво. Въпросът е, нали, ето примерна употреба с Ajax. Ей така може да видим дали сме изпълнили правилните Ajax заявки. Сега въпросът е как взимаме тази информация. Еми спай API-а, т.е. всичките тия методи, които то ви закача за spy обекта. Те са доста, всъщност не са само тези.
нали, не са както мене, get params, get return values, малко по-различни са. Примерно, имаме всъщност някои неща по доста начини могат да се вземат. Имаме как да определим колко пъти е извикана функцията, дали въобще е извикана, дали е извикана точно веднъж, дали е извикана два пъти, дали е извикана три пъти. Реално всички тези произхождат от това. Това е дали горното е по-голямо от 0, това е дали горното е равно на 1, на 2, на 3, така нататък. Дали функцията е хвърлила exception, дали, в смисъл това е поне веднъж докато сме изпълнявали това, дали винаги като сме изпълнявали е хвърлила exception, this values всъщност връща стойността на this всеки път като езиква на функцията, т.е. масив от всички тия disове. Имаме масив от exception-и, който потенциално е хвърлила функцията, защото ако примерно извика на три пъти и първи и втория път са хвърлили exception, ще имаме масив от два exception и един undefined. Също имаме масив от return value-тата, който е хвърлила функцията и така нататък. Защо искаме да ги взимаме всички тези неща? Ами за да можем всъщност да асърцваме спрямо тях. Тоест, можем да си провериме. В смисъл, спайваме си Ajax-а в нашия тест, unit тест, спайваме Ajax-а, изпълняваме съответния код. Ние няма да извикваме директно Ajax-ите. Ние не искаме, защото ние ако ги извикаме директно, знаем с какво са извикани. Ние ще извикаме някаква компонента от кода, който извиква тия Ajax-и. Ние не искаме да се засягаме с това Ajax-ите, какво ще направят към някакъв сървър. Нас не интересува дали са били извикани с правилните параметри. И затова ги спайваме. Експектваме си там, нали, to be called with еди какви си параметри. И това ни представлява юнит теста. Дали правилно си конструираме всички заявки или дали правилно викаме външни функции, извън този компонент. Защото юнит теста, целта му е да тести логиката само на този компонент, а не на другите. Проблема е, че ако спайнем съществуващи функции, ами те така или иначе ще се изпълнят, което е кофти. И затова имаме нещо по-мощно като, нали, weapon, стъбовете, които освен че спайват, не извикват реалната функция отдолу. Така, което какво означава? Еми, можем така да предотвратим изпълняването на Ajax-и или на какъвто и да е код отдолу. Това какво означава? Еми, имаме подобен API, в смисъл sign-on stub създава анонимен стъп, sign-on stub от метод на обект, нали, object и метод стрингчето, подменя съответния метод, където отново може да го ресторнете с точка restore, а има и съответно стъпване с някаква функция. Така, каква е цялата история тук? Ами ако sign-on стъбнем console.log, това означава, че в момента console.log няма да прави нищо. Само ще... Ние сме го убили, нали? Зашеметили сме го. Console.log, Гошо. След това си console.log ресторваме. Ще излезе ли Гошо на екрана? Ми не. Защото не сме инклуднали sign-on. Браво на нас. Съответно, какво правим? Function unit, който ще е експортна. Този unit ще казва console.log Gosho. Цялата идея на sign-on е да го ползваме в unit тестовете. Така. Взимам юнита, който ще тествам. Така, правим си един describe за sign-on tests. Тъй. Малко IT. И какво се случва тук? Еми, изпълняваме юнита. Чудесно, прекрасно. Само дето трябва да рънем тестовете. Еми, тестовете рънват. Нали, имаме някакви там бавни тестове, няма толкова значение. Нашия тест, sign-on теста минава ли? Да, защото нямаме експекти. Ама имаме един Гошо, който стои по средата на нищото. Това е като да се събудите някаква късна вечер в полето, голи и така нататък. И Гошо да е до вас е по-страшния момент. Така. Ние всъщност искаме да тестваме, абе, тоя юнит правилно ли извиква console.log? Ние не искаме да изпълняваме самия console.log. Защо? Ами,
Unit функцията може би не е цялата функционалност на нашия application. Защо? Ми ние сме дефинирали, ама сигурно някакъв друг код я извиква, някакъв друг код я ползва. И тук всъщност какво установяваме? Еми точно е това, че Unit вика и някакъв native код. Демек вика console log. Ама хубаво, че го извиква, ние искаме да проверим как го извиква. И точно това е целта с sign-on, ние да тестваме само юнита. Да прекъснем малко тази връзка. Само да погледнем как се извиква, не реално да извикваме цялото нещо. Така, и затова какво правим? Sign-on. Стъп. Console. Log. Console log restore, за да може потенциално след това неща, които трябва да използват console log, ими да го ползват. И тук добре. Стъпнали сме функцията, затова Гошо не е гол в полето. Така. Супер. А как разбрахме, че въобще става въпрос за Гошо? Еми не сме разбрали. Ама можем да разберем как. Еми имаме стъба и всъщност той понеже и е, освен че е стъп и е спай, би трябвало да има всичките ето тези работи, които имаше по-рано на слайда. Къде сте? Така. Колко пъти извикам, дали извикам веднъж, дали извикам два пъти, дали е хвърлял ексепшени, какви са му били дисовете, какви са му били ретърновете и така нататък. И ние се интересуваме от параметрите. А, то пък ги няма. А, точка аркс. Добре. Мя да видим. Конст аркс равно на конзол лог, какво беше? Точка аркс. Нарочно ги взимам в променлива, за да може след това да използвам реалния конзол лог, след като го ресторна. Просто да видим какво представлява този обект. Пускаме теста. Какво представлява този обект? А, sign-on is not defined. Що си траете, бе? Const sign-on равно на синоно. Require sign-on. Какво още трябва да направя? А, да го инсталираме. npm install sign-on. Така, е вече малко по-добре. Имаме някакъв обект. Гошо, що? Еми, помните ли отдеве get params, какво правиш? Точно същото. Масив с параметрите, всяко извикване само по себе си е масив и така нататък. Тоест, някакво може да направим. Expect, няколко expect тук. Примерно, очакваме console log. Какво беше? Виждате ли колко трудно се помнят тия неща? Call count to equal 1. После мога да кажем, нали, expect еди какво си to deep equal масив от пешо. Или можем да кажем, абе, интересува ни нулевия call, нали, това е все едно, индексираме всичките call-ове, интересуваме се дали нулевия call, точка аргументи. Това би трябвало да връща някакъв, обект с всичката информация за извикването. Параметрите, return стойността, exception-ите, dis стойността и така нататък. Да мога да експектвам и върху тях. Супер ден! Това какво означава? Че може би този тест ще рънне. Прекрасно! Обаче, не рънна. Какво стана? Може ли ми кажете какво стана? Трябва да го ресторна. А защо трябва да го ресторна? Да, ама защо не излиза теста тук? Самата мока ползва конзол лог и ние като сме го забранили и тя моката файдаче го ползва смисъл. Така, експектваме си каквото експектваме и ресторваме конзол лог. Накратко, затова трябва да си ресторвате неща, които правите. Аз общо взето съм така с целия си живот. Ако нещо го прецакам много жестоко, гледам да имам
поне бекъп, към който мога да ревъртна. Ако не е бекъп, нали, да е поне някакъв алгоритъм, по който мога да ревъртна всичко. Нали, дали ще е скрипче? Не, няма да обсъждаме как всичко се чупи навсякъде. Ето, теста минава. Тук не се е счупило. Примерно, ако трябва да инсталираме едно количество софтуер на компютъра си, общо взето, преди да почне да го инсталирам, си казвам, чекпоинт, и после мога да кажа, не го искам всичкия този софтуер, и той просто се маха. Без да си остава там логовете, следа, че е съществувал или какво ли не още. Смисъл, просто мен ме натоварва. Обичам да ми е чистичко. Смисъл, деда можеше да е така, примерно, с стаята ми. Смисъл, не че аз разхвърлям, сестра ми разхвърля, нали? Ако имаше точка рестор и просто стаята ми се опраше магически, щеше да е много добре. Не, no blackmail. Поне пред видеото. Така. Така. Сега, по темата. Колко по темата? Еми, Сайм, аз страдам от следния проблем. Не съм си направил бекъп на стаята, когато съм си я купил. Така че, за да може вече, за в бъдеще, да имам ефективно ресторване на стаята, аз трябва да си купя нова стая и да се сетя да и направя бекъп. Беше ли по темата? В новата стая мога да има джакузи. Си само. Добре. Така, да ресторваме си конзолата. Конзолога. И вече всичко работи. В смисъл, просто се вижда какво трябва да се вижда. Теста работи. Ако нашия юнит беше грешен и примерно викаше конзолог два пъти, експекта ще фелне. Чудесно. Хайде да го видим как фелва. Какво се случва? Ми отдеве го гледахме. Честито. Какво се случи? Няма го пак. Не го ресторва. Защо не го ресторва? Ами, фелването, какво означаваше, че search the framework, демек чай, хвърля exception. Като хвърля exception, еми край. Смисъл, няма да стигнем до рестора. Това какво означава? Трябва винаги да ресторваме, независимо от exception-ите. Има ли как да го правим това? Да, не. Да извикаме. Тоест имаш предвид, запазваме си call count. Добре. Ресторваме и експектваме след това. Това не ви ли изглежда неудобно? Какво става, ако трябва да експектнем някакви неща, да продължим да викаме функцията, после да експектнем още неща? Не става ли малко гадно? Кофти. Затова мока се включва с нейната функционалност. Ако това е една категория от тестове върху конзолог, в които всички, за всеки един от тях ние трябва да стъпнем конзолата. Примерно, те ще се намират в някакъв describe. Console.log tests. Просто защото мода има потенциално още много неща, които ще се стъпват. И ние знаем, че във всеки един от тия тестове конзолата трябва да е стъпната. И това, нали, не важи само за конзолата, важи за всичко, което ще стъпвате, ще спайвате, ще молквате. Каква е цялата история? Еми това стъпване трябва да така или иначе да го правите преди всеки тест. Няма да го копипействате, а ще направите before each стъпни ми конзолата. Също, какво мога да направите? Ми така или иначе насякъде трябва да ресторвате. After each. Console.log restore. И така, колкото и тест да си дефинирате, те ще се изпълняват с вече стъбнат console.log. И няма нужда да правите някакви гимнастики тук да се оправите с такива неща. Да, видим. Чудно. Работи. Така. Вярно, че понякога, нали, ще трябва да стъпнете и доста методи. Аз в случая го правя само с един като екзампъл. Смисъл, понякога изтъпването ще е по-сложно. Ще стигнем и до там. Но
сега искам да обърна внимание на следното нещо. Викаме два пъти console log, а ние експектваме да сме го изикали веднъж. Това полезно ли е? Две да бъде едно. Помните ли как преди там 2-3 часа говорихме как две да бъде едно не е много полезно? Има ли как да го направим, така че да има смислен меседж? Ими, за съжаление, няма. И тук чай се включва по много жесток начин. Защо? Ами, чай също поддържа плагини. Какво означава това? Ами, има един плагин, sign-on-чай, който ще интегрира sign-on в чай. Да, знам, че е ясно. Сега ще видим как е ясно. Каква е цялата история? Ами, рекларваме си sign-on чай. Само на мен ли sign-on чай ми звучи се едно, имате някакво възпаление, не си носите и трябва да пиете чай от него? Не. Добре. Та, рекларвате си sign-on чай и сега тук е много вредния, идва много вредния момент, в който аз съм си деструкчърнал и нямам чай обекта. Нищо де, тривиално е да го взема. Expect равно на чай. Защо ми трябваше чай обекта? Чай. Защо ми трябва чай обекта? Защото, работейки с чай обекта, аз мога да му регистрирам плагини. Как? Чай, use, sign on чай. Всъщност доста JavaScript библиотечки по такъв начин се екстендват. Примерно, ако вече сте цъкали за отборната работа Express, там има едно app, use и някакви middleware. В случая, имаме плагин. Суполив чай. Sign on чай. Така. Така го екстендваме. Е, хубаво го екстенднахме. Как работи това? Как му ние да си го екстендваме? Не знам. Сега ще разберам. Затова правим така. Чай, JS, Drun, API, plugins. Има плагини. Както виждате, са малко на брой. 1, 2, 3, много, много, много. Наистина не знам защо има такъв шрифта, но има плагини, са поне могат да се броят. Сега по-интересният въпрос е как вие да си напишете плагин. И съответно не знам, така че един вариант е всъщност да разгледаме кода на sign-on чай. Добре, сега стигаме до съществения момент. А как използваме този плагин, като е написан вече? Еми, той ни регистрира нови думички в чай обектите. Тоест, ние може да кажем, и сега ще пробваме да го научкаме, expect console log to be called веднъж. Не знам дали е така, но плана е да имаме някакъв такъв синтаксис. Защо? Първо, че ще е по-експресивно написано. След като фикснем този проблем, нали, ще видим наистина как работи. Я да видим. MySpy, code which should be ok, expect. Аха, console log to have call count 1. Я да видим. Същите, както са в sign-on, би трябвало да са. Добре, и какво се получава? Еми, ето хвърля грешката. Expected log to have been called exactly once, but it was called twice. Защо я хвърли? Ами, точно това е идеята на sign-on чай плагина. То си дефинира нови keyword-ове в чай, които всъщност ние като ги наредиме, както казах по-рано, че чай се билдва някакви изречения, ами плагина също добавя още думички в речника на чай и чай става по-способен да ни съобщава колко сме тъпи. И съответно чай ни казва. Абе, тази функция трябваше да се извика веднъж, ама извикана е два пъти, което е, нали, много по-адекватна грешка. И всъщност, затова мога да използваме и sign-on чай. Яко ли? Добре, супер. И стигаме до следващия момент, в който искаме да продължим да тестваме някакви адекватни неща. Нали, колко да са адекватни? Ми, console log в случая е лесно, защото ние само го викаме. Така или иначе не очакваме нищо от console log да свърши. В смисъл, то винаги връща undefined. Да? Погледай, са ли казва чай-сайн? Sign-on чай. Защото там пише npm install чай-сайн.
Я да видим. NPM install chai sign-on. Sign-on chai versus chai sign-on. Jasmine Mocha chai sign-on, ultimate testing cheat sheet. Еми, не знам, репото се казва sign-on chai. Ми явно има. Ето де, npm search chai sign-on. Има. Extends chai with assertions for the sign-on JS drum. Какъв е description на sign-on chai? Това, между другото, аз нямаше да го забележа. Добре, че не забелязахте. Sign-on chai, extends chai with assertions for the същото. Така, тук имаме едно автор. Кой е автор на chai sign-on? Доминик Едиквоси. Кой е автор на sign-on chai? Ми Доминик. Така че явно е същото. Така, явно е същото. Еми, NPM пакетите имат една много интересна способност. Всяко кюцево... Куцо, кьорово и сакато същество да качва NPM пакети и никой да не ги одобрява. Те просто да съществуват, така че, що да не си качи човека sign-on chai, chai sign-on. Така. Добре. Докъде бях стигнал? Аха. Ами, можем да тестваме вече функциите, които стъпваме, с какви параметри са извиквани. Нали? Можем. Показахме го. Стъпваме си метода и после експектваме, даже може да експектваме по готин начин. Expect to be called with, to be called with params, to be called еди колко си пъти, call count да бъде 7 и така нататък. Етки е готини неща. Добре, супер. Обаче, ако функцията беше по-сложна, т.е. връщаща стойност и ние искахме да тестваме и стойността, която връща. Т.е. ние не искаме да тестваме стойността, която връща. Защо? Защото ние не тестваме този метод, ние тестваме юнита. Примерно, юнита ще бъде функция, която извиква сумата на 4 и 5 и я ретърнва. Или не я ретърнва, ами примерно я конзол логва и не ретърнва нищо. Или прави нещо друго с нея. Смисъл, примерно рендерира в DOM API-а. И ние всъщност тук не ни интересува съм дали работи. Защо? Ако искаме да имаме юнит тестове за съм, ще имаме. В смисъл, ще си ги напишем. Искаме теста за юнит да провериме, че аутпутва 9. Защото ние знаем, че съм ще ни върне 9 в този случай. Няма да се засягаме с това дали съм работи правилно. И това, което трябва да направим е не само да си спайнем съм, за да видим, че е върнала 9, а всъщност ние трябва да кажем, че е върнал 9. Окей, че да видим, че е извикана с 4 и 5. Не само да я стъпнем, за да не се извика реалния сум, ами да дефинираме сум така, че да връща 9. И стъп by default какво прави? Ами подменя функцията, всъщност не извиква оригиналната функция, обаче пък ние можем да я заменим с наша си функция. Тоест ние можем да подменим стъпнатата функция с функция, която връща 9. Окей. Така, с единствения недостатък, че това трябва да е метод в обект. В смисъл не може да е нещо в глобалния скоп. Както видяхме по-рано, нали, не мога да го подменим по този начин. Това не е особено трудно да го направим. Защо? Може да си направим, примерно, функции да бъде обект, който има сум в него, просто за да може да го стъпнем. Да тук вместо това сум ще извикаме функс сум. Така, цялата история тук е да го експортваме, за да си го импортнем от тук. И някакво можехме да направим. Ще си стъпнем на функс
сам метода. Ще го ресторнем след всеки тест. Ще го ресторваме. Да, конзолата сега въобще няма да я пипам. Така. Каква е цялата история? Юнита в момента, какво ще направи? А, имаш предвид, че трябва да я стъпнем. Добре, съгласен съм. Така. Иначе да, доста правилно. Имаме две външни функции, които юнита ни вика, така че... Сайнам... Стъп... Конзол... Лог... Конзол... Лог... Рестор... Така... Извикваме юнита. Експектваме конзол.log да е извикано един път и да е било с параметър 9. Я да видим. Точка args to deep equal 9. Това дали ще работи? Не сме му дали функция, която да връща 9. Затова няма да го стъпваме, просто за да тестваме дали знаем sign-on чай адекватно. Съвредно не е. Така. Cannot read property to of undefined. Добре де, очевидно не го знаем. Връщаме се на sign-on чай. И тук проверяваме. Така. Какво имаме? Always called on, called with, always called with. Аха, called with args. Нещо такова. To have been called with. Ей, това нещо. Я да видим дали ще работи. Expected log to have been called with arguments 9. То е извикано с една деветка. Значи, прекалили сме с масивите. Ми не е съвсем супер. Арбе, какво искаш още? Expected пеш от убия number. Оф, това е старо. Call with exactly, called with exactly, called with match, return, always return, true, always true. Ей, това подсказва, че всъщност, като задаваме много параметри, нали не ги задаваме в масив. В смисъл, заради трите точки, не знам дали се виждат на проектора. Това е интересно. Еми, не го виждаме. Това е много интересно. Console.log to have been called with 9. Аре бе. Нали го ресторваме, бе? Console.log restore. After each. Какъв му е проблема? Абе, ние дефинирали сме тест. Describe. Целили сме скобите. Имаме тест. Какво забравяме?
Някаква идея според вас, защо не се вика? Сигурно е нещо тъпо, де. Стъпваме си конзолата, ама си я ресторваме. Брайде да не я стъпваме. Просто излиза една деветка. Са рестор, не трябва да кажа, че няма такова. Аха, ето. Restore is not a function. Ако я стъпнем. Просто нищо не излиза. Е, това е много тъпо. Еми, в такъв случай за сега само ще я спайваме, да нямаме такива проблеми. Добре. To be called with 9. Какво стана? Ми тръгва. В смисъл, теста минава. Как разбрахме това? Пробваме с нещо друго, теста ще фейлва. Expected to have been called with argument 8, ама не е. Така че всичко е точно. Добре. Ама ние трябваше да стъпнем и съответно функцията sum. Защо? Защото теста въобще не трябва да извиква sum. Теста искаме да теста само нашата компонента, само unit функцията. Тоест, когато я стъпнем, тя връща by default undefined. Еми ние ще стъпнем с наша си функция. Трети параметър, функция, която връща 9. Тоест, ние имаме някакви неща от сорта на expectваме function да бъде извикано веднъж. Експектваме функсъм да бъде извиквано с параметри 4 и 5. Експектваме console.log съответно да бъде извикано веднъж и да бъде извикано с стоеността 9. Защото всъщност ние сме стъпнали сумата с 9. Ние така или иначе знаем, че трябва да е 9 и ние не се интересуваме от това съм дали работи правилно, ние дефинираме такова съм, което да работи с 9. И след това си го разторваме. Така, сега какво не е хепи? Тест. Имаме някакъв undefined. Честито. Що имаме undefined? Защото sign step еди какво си is deprecated and removed from the public API. Това какво означава? Че този синтаксис вече не трябва да го ползвате. Нали, честито. Така, с какво трябва да го заменим? Ами то принципно се опитва да ни каже. Ами ние да се направим на ударени. Просто ще отидем в документацията на sign-on. Така, отиваме на стъбовете. Има, както виждате, доста неща, които може да изчетете. Поне отгоре-отгоре да видите какво има. И нас ни трябва нещо от сорта на calls fake. Честито, не мога да намеря. Calls fake. Така, the calls fake как работи? Тук сега трябваше да бъде някакъв chaining синтаксис. Я да видим. Какво е това, бе? Хично ни трябва това нещо. Така, called before, called after. Какво още? Agent T, стъпва. Ха! Yield to. Аре, няма ли някакъв фейк в тази цялата история? Окей. Okay. Реално няма значение в какъв ред ги стъпвам, защото не съм ги извикал помежду си. Да, разбирам те. Ами, мисля, че трябваше да има някакъв такъв синтаксис. Стъпния и да ретърнва 9. Защото така можете да наредите много неща от сорта на първия път да ретърне 9, втория път да ретърне 4, а не винаги да ретърнва 9. Някакви такива работи. Сега ще видим. Ако сме го научкали, научкали сме го. Ретърна 9.
Добре, да направихме стъп, който ретърнва 9. Просто няма да ретърнва undefined, ще ретърнва 9. Еми, не изпълнихме сум, обаче заменихме сум с резултата от сум и проверихме дали сум все пак е извикано с правилните параметри, че все пак да го стъпнем с това. И проверихме дали всъщност правилно е направена връзката между резултата от сум и викането на console.log. Тоест, в момента направихме unit тест, който тества дали тия неща са 4 и 5 и тества дали стойността от това директно се подава на console.log. Смисъл, един тест, който ги прави тия две неща, но горе-долу схващате идеята. И сега вече в малко по-сложен вариант няма да тествате постоянно с 9, защото някой просто може да напише console.log 9, което нали, очевидно не е application-а му. И така нататък. Обаче така заменяте всички функции, за да може реално юнит да не ги извиква. Тоест, често вас ще ви трябва, еми примерно, да си стъпвате jQuery. Или да си стъпвате data layer. Или да си стъпвате реквестъра или така нататък. Или пък да си стъпвате local storage, в смисъл whatever. Зависи от application отново. Така, да стъба, понеже е spy, има всякакви такива методи и можете, както казах допълнително, да дефинирате с chaining някакъв behavior на стъба от сорта на кое извикване какво да направи, какви стойности да ретърнва, т.е. така ще ретърнва всеки път, а така да дефинирате някакъв behavior само на еди кое си извикване, on call. Така, returns this. Що не може да кажете returns, горното returns? И тук за Валю да подадете this според вас. Що има изнесена отделна функция? Идеи? А, контекста може да е друг смисъл. Тук не знаем какъв ще е този this потенциално. Добре. Можем да направим стъп, който тролва exception и може да направим стъп, който извиква друга функция с параметри, стъп, който понякога извиква друга функция с параметри и всякакви такива неща. Абе, да дефинирате някакъв behavior. Вместо custom функция. Явно са deprecatнали custom функцията. Защо? Ами, защото не е задължително да е някакъв експресивен синтаксис. Добре, и стигаме до моковете. Какво са моковете? Поредните фейк неща. А, нещо забравих за стъбовете. Можем да си правим анонимни стъбове, да стъпваме някакъв метод от обект, но не директна функция, защото тя може да е с constant binding. И също още нещо, ако да подадем стъб само от обект, това ще стъбне всички методи в него. Понякога имате нужда от това. Примерно стъб console и вече console log, console error и така нататък отпадат. Да? Каква е разликата между анонимен стъп и анонимен спай? Ами, анонимния спай е все едно празен стъп. В смисъл, би трябвало да е това. В смисъл, то реално няма логика какво друго да е. Двете са функция, която не прави нищо, но си записва информацията. Обаче, for the sake of completeness, нали, съществуват и двете. Става разлика, че нали, стъба може да модифинирате някакъв behavior. Така, други въпроси? До тук? Не. Добре, да минаваме на моковете. Нали, както стъбовете, въпреки че имам чувството, че вече се чувствате все едно стъбовете са ви предостатъчни, и аз така се чувствам. Та, какво са моковете? Ми моквате си там съответните методи. Как? Sign-on.mock от някакъв обект. И какво ви дава това нещо? Всъщност, освен че, значи както стъба е и spy, така и мока прави стъбове. Само дето допълнително към тях, освен behavior, може да закачите и expectation-и. Тоест, когато кажете mock expects, вътре в този expects може да кажете бъди извикано с... Тоест, expectваме да върне еди какви си стойности, expectваме да бъде извикано по еди какъв си начин. Тия неща ще се проверяват вътрешно в mock-а. Тоест, ние може да си дефинираме custom функция, някакъв behavior и да изкачиме, абе очакваме тая функция да бъде извикана с тия параметри и очакваме тя да връща еди какви си стойности. Въпреки че връщането на стойностите май няма смисъл. Както и да е, то в един момент може да ви цъкнем точка verify. Съответно, примерно ако сме имали expectation на функцията ни да бъде извикана с две числа, мокате точка verify, ще направи тази проверка и съответно ще хвърли exception, ако
не се получи това нещо. Примерно, може да имаме такива проверки за колко пъти е езика на функцията. Примерно, може да използваме at least и at most, за да кажем, примерно, функцията трябва да е била извикана между 3 и 4 пъти. Съответно, има и някои шорткъти за 0 пъти, за 1 път, за 2 пъти и за exactly еди колко си пъти. Това е главно. Какво може да направим? Еми, може да си препишем нашия тест последния начин. Вместо стъп, може да направим mock. Така, я да видим как се ползвам. Първо, мокваме обект само и ние очакваме методи в обекта. Тоест, малко по-особен синтаксис. Ние мокваме функ с обекта, в който очакваме съм метода. Какво беше? Да бъде извикан два пъти. Дали това ще работи? Мога да запазя в променлива ли? Запазването в променлива е наложително, ако всъщност трябва да дефинирам... Смисъл, идеята е, че мога да си взема този обект и по-късно да му добавям допълнителни експектейшени. Смисъл, да, в идеалния случай ще го направите, защото във всеки тест мога да имате различни експектейшени. Сега за цел демото и понеже напред във времето, ще го направим набързо просто чейнното. Абе, пак трябва да го вземем, защото трябва да викаме точка verify. Добре, let fmock. Fmock очаква сумата да извика на два пъти. Би трябвало да е нещо такова. Затова със след го дефинирам в скопа на describe, за да го има във всеки тест. И ето тук fmock verify. Я да видим какво ще се случи. Дали мога да гръмне мизерно, няма проблеми. Undefined. Какво се е случило? After each е failnal. Защо? Еми защото ние трябва да ресторнем мока. Това е единствената разлика. Какво се получи тук? Twice. Аха! Ние сме очаквали сумата да се извика два пъти. Тоест, нали, това е правилното място да стои мока. Тук си мокваме метода, очакваме в... Нали, този мок е нещо като интерфейс към обекта, който сме мокнали. Очакваме в този мок обект метода съм да се извикам два пъти. Правиме, нали, самото извикване на функцията, която тестваме. Мокнали сме си съответно нещата в нея и ние очакваме всичко, което сме дефинирали като expected behavior, да се е случило. Я да видим. Така, съответно, нали, това не работи, защото ние извикваме веднъж. И да кажем, че е трябвало два пъти. И сега ще пробваме. Функс, съм, едно. Ми извикано е два пъти, така че теста минава. Това беше цялата история. Якова, какво става, ако не извикаме verify? Нищо. Добре, това е дното. Другото е, би трябвало това нещо... Сам не съм сигурен, ама ви го оставам, нали, като възможност да го погледнете. Това нещо да връща само един expectation, т.е. да не може да го чейнвате с още expecti и така нататък. Затова какво означава? Че може да верифайвате няколко expectation един по един. А ако извикате точка verify метода на целия mock обект, това верифайва всички expectation. Какво имам предвид? Ми, примерно, ето в този момент очакваме съм никога да не е извикано. Never verify. Я видим дали работи. Сигурно не, ама
работи. Тоест, преди да го извикаме, ние проверихме само това правило, за което сме задали, дали никога не е извикано работи. И нали вече то като е проверено се маха и то verify вика всички останали. Да? Така. Аха. Не. Сега няма да се извика 4 пъти. Ние изрично проверяваме дали е извикано 2 пъти. В същото случая е 2 и 2 винаги е 2, а не 2 плюс 2 е 4. Това е логиката. Та, ние имаме expectation. Ето в този момент, извикано ли е 2 пъти? Ми то не е, всъщност този verify ще фейлне. А, имаш предвид? Добре, само да проверим, че това ще фейлва. Това фейлва, супер. Та, махаме точка verify. Тоест, ние сме се задали два expectation. Два пъти очакваме функцията да ни езика на два пъти. Ами, сега ще го видим. В момента езикваме два пъти и теста не минава. Expect some twice, а то е never code. Ама то се вика два пъти. Що? Оп, да. Не разбрах, оп, да. Ти се разбра. Полезно. Добре, какво се случва тука? Expected some twice, never called. Expectation met. Имаме половин грешка. Как? Ами, не знам. Нека пробваме тук за някакви други. Never. А, са работи. Окей, аз го разбрах. Нали, в случай, че вие не сте. Много е странно. Единственото логично обяснение може да е грешно. Това е първи expectation, да извика на два пъти. А втори expectation е да извика на нула пъти. Съответно, ние като кажем verify, това проверява първи expectation. Нали, извикане два пъти. That's okay. И понеже тия два пъти вече сме проверили какво ще им проверяваме, то ги ресетва и след това би трябвало да са нула. И то верифайва ги кара по някакъв ред. Абе, малко е странно. Смисъл, със сигурност просто това няма да ви върши работа. Смисъл, вероятно ще искате да имате по няколко мока, т.е. по няколко правила, които искате да зададете в мока и да проверите. От сорта на не само извикано ли си, ами с какво си извикано. Ако пробвам два пъти twice, явно трябва да имам 4 спая. Аха, добре, значи всъщност цялата идея е, че ако тук имам twice и тук имам twice, и в demo.js го извикам още няколко пъти, като по чудо, това минава, в смисъл. Не, явно 2 плюс 2 е 4 днеска. Да, от време на време между другото наистина е 4. Така. Мя да видим какво казва документацията. When to not use mocks. Това също е важно да го прочетете. Защото понякога е просто тотален overkill. Смисъл като цяло, mock API ви дава и повече неща. Смисъл тук мога видите. Има subscribe-ове, expect-ове, така нататък. И така нататък. А, още неща. Може да очаквате да бъде извикана веднъж и да хвърля exception. Може да очаквате всякакви такива... да имате всякакви такива expectation-и. Това е добре и прекрасно и чудесно. Можем ли... Аха, ето го. With args. Супер. Expect mock thrice. Thrice ли беше? With args 1 и 1. И после очакваме още веднъж да е извикано с 4 и 5. Я да видим, това ще стане ли. Три пъти с 1 и 1, един път с 4 и 5. Мощно. Можем ли да ги чейнваме? Какво очакваме? Мока. В мока
сум функцията, три пъти да бъде извикана с тия параметри и веднъж с тия. Е, добре, прекаляваме, в смисъл. Щеше да е твърде добро, да. Еми, може би наново трябва да експектнем сумата. Значи, това е цялата история, ами, че то си ги нарежда в едно като опашка. Дали са, дали са в правилния ред извикани всички тия неща. Супер! Ако имаме малко по-къстъм нит от сорта на първия да е 4, а втория да ни интересува, е тогава обаче малко кофти. Тогава какво мога да направим? Ами, стъпваме си в функцията или си я спайваме и гледаме дали първия параметър е 4, а втория просто не се интересува от него. Да? Защо да не използваме стъп? Така. Аз съм окей с това да използвате стъп. Обаче, както казах, прочетете тези 4 реда и тези малко повече от 4 реда. И може би ще ви се изясни ситуацията. So, както виждате, наистина понякога са overkill. Защо? Ми налагат се някакви implementation details, така. Абе, има хора, които са го мислили това повече от мене. В смисъл, наистина стана късно и... Не, че не ми се размишлявам, а ще ми отнеме супер много време да размишлявам по това време на деня. Окей? Okay? Сега, както виждате, не е дълго. А и доста от нещата по принцип мога да направите с стъбове, така че моковете са ви по-скоро вече като искате да направите по-адванс стъпка. Малко по-адванс, не много. Когато искате да направите много по-адванс стъпка, вие няма само да се занимавате с мокове, ви ще разгледате и някакви други неща. Примерно, fake timers. Та-та... Какво мога да направим? Еми, цялата идея е да фейкваме часовника. И да, в смисъл, sign on fake timers, clock restore, пипаме си часовника и така може да си лъжим апликейшена, че датата еди каква си. Всъщност, ако имаме някакъв календар апликейшен, който взима текущата дата и рендерира съответния календар, как правим unit test, който го пробва за всяка дата от... всяка дата от годината, еми правим някакъв фейк клок, който казва днеска е 5 януари, днеска е 6 януари, днеска е 7 януари и така нататък. И са, потенциално биха трябвали такива неща. Окей? Okay? Друго готино нещо, просто искам да обърна внимание за пясъчниците. Пясъчниците са много готино нещо. В смисъл, в програмирането пясъчниците, добре де, сандбоксите, са места, които можете да пускате процеси да си играят. Си са пясъчник. Какво означава това? Имаме някакво парче код, някакъв процес, някаква операционна система, някаква функция, whatever, която искаме да си свърши работата, обаче да не й позволиме да ни прецака жестоко. Примерно, пускате си детето да си играе в пясъчника и не искате то да може да си извади очите. Нали? За да... и то си чупи главата с люлката. Добре, това е проблем, да. В смисъл, не искаме такива неща да се случват. Как правим така, че детето да не може да си извади очите? Ами, взимаме вилиците, примерно, вкъщи. Прибираме ги и го пускаме да си играе. Как правим детето да не може да се, не може да падне на парзалката ми, примерно слагаме някакви дюшеци, така нататък. Как правим така, че детето да... Ох, стига примери с това дете. Абе, трябва да предотвратиме някакви операции, които детето, процеса, функцията, операционната система, whatever, не искаме да може да прави, за да прецака цялото нещо. И ги забраняваме. Просто казваме, или не правят нищо, или казваме, ако го направи, убий го, защото не слуша. So, нали, в контекста на процес това е смислено. Смисъл, ако някакъв процес се опитва да ни изтрие хард диска, ами по-добре да го убием, нали? Така. И това всъщност в програмирането, т.е. при компютрите, нали, се нарича сандбоксване. Т.е. създаваме изолирана среда, в която изпълняваме код или програма. И това всъщност е много готино. Защо? Еми, да, sign-on ви предоставя някаква такава функционалност. Мен ми е много кеф да говоря за това,
обаче извън контекста на sign-on, така че не, fuck sign-on. Така, къде се използват сандбокси? На много места. Примерно, имате някакъв whatever application, на който не вярвате. Защо? Ми може да се опита да ви краде паролите, да ви открадне бисквитките на браузъра и да ви набута реклами на компютъра. Примерно, някакъв софтуер, който го прави това. А, Microsoft Windows. Опа. Добре, примерно Skype. Skype, мисля, че имаше някакъв репортнат кейс на това да се опитва да вирови по някакви пароли. Всъщност няма значение. Софтуер Хикс. Та софтуер Хикс не му вярвате, защото за първи път го чувате, идва от някакво съмнително място. И, нали, как да му вярвате? Какво правите? Искате да го използвате, но искате то да не ви прецака. И затова вие създавате сандбокс и го рънвате в този сандбокс. Примерно забранявате го да ви пипа някакви папки от хард диска и така нататък. И всъщност има едно голямо количество тулинги за целта. В смисъл, примерно на Windows има някакъв restricted процес, не знам как работи. На Linux системи имате Linux namespacing, имате control groups и такива подобни неща. В смисъл, ако някой от вас е чувал за Linux containers, горе-долу историята, и там може да си създавате някакви процеси, които вървят в изолирана среда. Имате всъщност и command line tool-ове, които създават такива сандбокси, като FireJail, примерно едно готино нещо, на което попаднах. Имате виртуални машини, всъщност те са един вид сандбокс. Нали? Трънвате изцяло изолирана операционна система, където може да... Нали, по някакъв начин може да вържете примерно с интернета, защото искате да има интернет. Ако сте чували също за Docker, то създава някакви по-интересни контейнери. И примерно какво още? На FreeBSD има Beehive и така нататък. Абе, много неща са, смисъл няма да ги обясняваме всичките, но има. И с тях може да се правят много готини неща. От сорта на да си изолирате някакво приложение, ако не го тръствате, да тръгне. Или да се направите на няколко компютъра, за да симулирате някакъв голям нетворк. Примерно, какво мога да направите? Ако сте чували за Honeypot, какво означава това? Еми, смисъл, имате някакъв сървър някъде и не искате да ви го хакнат, нали, нормално. Защо? Ами ако го ексползвате към външния свят, примерно сложили сте мъжицата, има някакъв шанс да ви го хакнат. Примерно научкат ви паролата, с която вие си влизате и го администрирате. И затова какво правите? Правите си достъпа до сървъра малко по-неочевиден, обаче правите и очевиден достъп до сървъра. Примерно, там на порт 80 ви е логина в страницата, обаче истинския логин е на 81-ви порт, не толкова очевиден. И правите всъщност този очевидния лесно да се хаква. Обаче той отива в някакъв сандбокснат, в някаква сандбоксната среда. И те ви хакват лесно, ама отиват на място, където така или иначе нищо не могат да правят. Това е нещо като капанче, нали, Honeypot. И такива забавни неща. Въобще не говорим за JavaScript в момента, просто си изказвам каквото ми е на сърце. Яко, не? Добре, ако не беше 10:27, също мисля, че ще бъде по-яко. Утре в 10:20 не мога да ви гарантирам, че ще съм буден. Да, де. Ми, добре. И това беше. Надявам се, освен ако не сме изпуснали нещо. Въпроси до тук има ли? Добре.